Напрежение в симфоничния оркестър на Българското национално радио. Музикантите написаха протестно писмо до генералния директор заради допускането, че се търси вариант за отстраняването на диригента Марк Кадин. Роденият в Украина маестро е с руски паспорт, но страстно отхвърля войната и Путин. Високо политическо напрежение, размяна на послания в коалицията, антикризисни мерки, закана на лидера на Възраждане, че скоро ще управлява България, ежедневни социологически сондажи, анализ на комуникационния експерт Любомир Аламанов. Вечерта преди 24 май, за тежестта на буквите и значението на думите, за миналото и бъдещето на нашия език, за книгите в света на младите, които основно се информират от видеоклипове за по няколко секунди. Поетът Николай Милчев. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.